Канен съм на бал тази година. И искам да се гримирам като принцеса кралица. Мисля, че това е идеалният грим. Let's go. Вероятно се чудите къде изчезнах и защо не съм качвал от 2-3 седмици и какво се случва с мен. Не много хубави работи. Целият април бях адски леш, бях мега зле, мега болен, сигурно 3 пъти съм бил болен. И отключих 2 алергични реакции и сега ще видите как изглеждах. Положението беше леш. Буквално кожата ми беше адски зле. Бях целия в такива ситни пъпчици и просто нямаше шанс да седна пред камерата и да се гримирам. И да ви казвам, че всичко е окей, като просто не беше окей, не се чувствах окей. Но сега съм окей. Буквално се гледам от 5 минути и се чуя какво се случва. Обожавам. Не съм се виждал с Енки от 1 месец, какво искате? И тъй като това ще е фул глам принцеса кралица, си изкриваме малко брадичката, коректор с пълно покритие преди фондютен. И ефекта е да се чуди човек какъв пол сме. Среден. Това, което си правя в момента е пробен грим, защото все още не знам дали това ще ми е официалния грим, с който ще излизам. Това видео очевидно е само за хора, които носят full face, ама най-тежкия full face, разбирате ли? С много грим. Стигаме до частта с пудрата. Запечатвайте си хубаво грима, ако сами ще се гримирате на бала. И не само, защото просто в тия жеги ще е нещо страшно. Не знам за кой път вече показвам, но това е пудрата. Няма друга по-добра, разбираш ли? Понеже доста от вас ще питат, комбото на устните е Panacea Angel Kiss и този молив на Makeup Forever Endless Cacao. Това е топ комбинейшн. Excuse me, но това е... Защо изглеждам като нея? Защо изглеждам едно към едно с нея? Единствената разлика наистина е просто, че ми липсва една перука и това, че съм мъж, тя е жена. Уау. Това ще е грима определено. И обмислям варианта с перуката. Това е грим. Ако искате пълно преобразяване и смяна на идентичност, просто това е вашия грим. Елате при мен на грим. Цъкнете плюса за втора част, за да изберем заедно аутфита. Целувам ви.